Добре дошли в обучението за безопасна експлоатация на съоръжения, инсталации и уреди на природен газ. Използвайте бутона напред, за да продължите. Указания за преминаване на обучението. За преминаване на следващ слайд, използвайте бутона напред. Той става активен след зареждане на слайда. С въздуха природният газ може да образува взривоопасни смеси при граници на взривни концентрации от 5 до 15 обемни процента, които при наличието на открит огнеизточник или достатъчно висока температура се самовъзпламеняват с взрив. Взривяването на взривната смес може да настъпи от една малка искра, огнеизточник или нагрята повърхност. Скоростта на разпространението на един взрив е няколко хиляди по-висока от скоростта на разпространение на пламъка при нормално горене, на което се дължи и голямата разрушителна сила на газовия взрив. Ето защо спазването на всички мерки за безопасност е от изключително голямо значение за предотвратяване на инциденти и аварии. Преди да се запознаем с изискванията за безопасност, нека да припомним някои основни определения. Природен газ е многокомпонентна смес, която съдържа основно метан и въглеводороди от неговия хомоложен ред. В природния газ се съдържат също и невъглеводородни компоненти. Промишлена газова инсталация е съвкупността от външната площадкова газова мрежа след границата на разпределителната мрежа, вътрешните газови инсталации, горивните уредби, газовите уреди и съоръженията, разположени в производствени и други сгради или пък на открито, както и димоходите и комините за отвеждането на димните газове. Горивната уредба е част от промишлената газова инсталация. Това е уредба за изгаряне на природен газ, монтирана на промишлени съоръжения, апарати, машини и други. Тя включва горелки, газопроводи, арматура и други. Газорегулаторният пункт е съоръжение за регулиране на налягането в разпределителната мрежа и автоматичното му поддържане в определени граници. Газови уреди са всички уреди, предназначени за готвене, отопление, охлаждане, производство на топла вода, осветление, пране или пък други нужди, които се захранват с природен газ. За всяко газово съоръжение ползвателят е длъжен да осигури безопасна аварийна експлоатация, като осигурява и поддържа необходимата документация. Тази документация включва производствена инструкция, ревизионна книга, техническо досие, както и съответните дневници, при в които се документират извършваните дейности. Производствената инструкция се изработва от ползвателя. В нея трябва да бъдат определени задачите, функциите и отговорностите на обслужващия персонал, както и редът за пускане, обслужване и спиране на газопроводите, съоръженията и газовите уреди. В производствената инструкция трябва да има описание на устройството на съответното съоръжение, методите за провеждане на изпитванията, начина на започване на експлоатацията, прекратяването на подаване на гориво газ, както и подробна информация за интервалите и начина за провеждане на профилактика и начина и сроковете за извършване на ремонтните работи. Обслужващият персонал е длъжен да знае и да спазва изискванията на наредбата, производствената инструкция и инструкциите на производителя за експлоатация, поддържане и ремонт. Ползвателят от своя страна е длъжен да осигури ефективен контрол на работата на газопроводите, съоръженията и промишлените газови инсталации, както и контрол върху спазването на правилата за безопасност от обслужващия персонал. Това е междинен контролен въпрос. Ако не отговорите правилно, ще е необходимо отново да прегледате материала до момента. Вие преминахте обучителния модул. За да се счита обучението за преминато, е необходимо успешно да решите теста.